искам да взема телефона и да попитам Елизавета Жело, защо тя ще остане тук и ще ме остави аз и Ивка Бебе сами да пътуваме и това дори не е кликбейт. Легенди, това е първата вечер, в която аз, Ивка Бебе и Лиза ще излизаме навън. Но преди излеземе навън, отиваме да гледаме шоу с слонове. И трябва да отираме до там с този мотор, а ние сме трима. Сега ще видим дали ще се поберем на този мотор или няма. Ако се поберем на този мотор, искам да кажа, че вече можем да го продам на скромната сума 5 цифра. Още така, има дупетата на Лиза, Ивка и Деян на този мотор. Гледайте ще. It's fun. Леле, леле. Ти много му е много бързо. Айде, я да видим. Ти си със рокля. Чакай, държа се за вас. О, това е малкият бъйер, само това ще ти кажа. Знаете ли кое е най-важното? Да се абонирате за канала, за да ни пускате всеки ден дивите влогове от Тайланд с мен, Ивка Бебе и Лиза. Let's go! А 40% от вас, които ми гледат влоговете всеки божи ден, не са се абонирали за канала. Аз разбирам, че може би имате счупени пръсти или екранът на телефона ви не работи. Да, може да кажете на себе си и на мен, че всичко ви е наред с пръстите и да се абонирате за канала, ако сте нов в канала. Добре дошли в легендарните влогове. Ние сме най-легендарното общество в България с най-дивите влогове. Let's fucking go! Искам само да ви кажа, какъв експириенс нямам. Аз съм ходила къде ли не? В гей барове, в травецински клубове. Алаче, тройка на мотор никога не спрашва. Тройка на мотор. Идеята беше да посетиме Carnival Magic, обаче не това тук, а ето това тук, защото това са две тотално различни работи. Разликата там е, че там е огромно шоу, свързано с историята на Тайланд, обаче не е толкова интересно, защото тук на Fantasy има шоу с 14 слона, обаче май днешният ден не е това, колкото и да е странно. Къста клечка. Проблемът е, че миналата сряда бяхме тук и имаше Fantasy. Не миналата, по-миналата сряда. За съжаление не съм снимал, защото е забранено да снима. Буквално си оставяш телефона в едни шкафчета и няма какво да направиш по въпроса. Няма как да снимаш, нека то дори не работят. Нищо. Дори не... много тъпо е. Добре, какво е филма сега? Много тъпо. Еми виж се, знаеш, че трябва да ме заведеш някъде. Еми ще те заведа някъде. Еми да. Няма как иначе. Добре, дарам ли това слънчетата? Легенди! Точно, Ивка Бебе има книжка за мотор. Иска да кара мотора ми. Искам. Еми ще го кара. Така, първо трябва да се качиш за мотора. Трябва да махнеш стойката, която част трябва. Аз знам, че трябва да я махна. А за това ти казах, че е голям. И голям е. Голям ми е. Голям мотор за голям човек с големи желания. Виж, аз желание имам. Добре. Трябва да го изправим и аз трябва да махна. А това, ако изпусна една, ще бъде много тъпо. А после как ще го спреш? Нямам идея. Не, ще направим така. Ама, наистина, после как ще го спреме? Как ще го спреме после мотора? Ще можеш сама? Не. Кажи. Добре. Мисля, няма ли да го бъде? Това беше. Това ли беше? Това беше. Ето му си към едно ключ. Не, големичък този мотор, да. Ай. Как и ще се бърят две мацки тук на този мотор, ако не е голям? Да видите хората, че се предпазват. Така, да видите, че сме културни хора и спазваме всички правила. Разбира се. Не се знаеш. Опа! Еми не, то реално не го правим заради правилата, а може би за безопасността. Не, просто преди малко не можех да виждам това истина. За това... Айде, момичета. Айде. Доброто, легенди! Вчера в крайна сметка не излизахме никъде, решихме да се наспиме, за да може тази сутрин да си оправим багажа перфектно и да си фараме полета. И искам да взема телефона и да попитам Елизавета Жело, защо тя ще остане тук и ще ме остави аз и Ивка Бебе сами да пътуваме и това дори не е кликбейт. Може да обясниш на легендите защо ти няма да пътуваш с нас? Да, бъди искрена. Да, история се случи поради някаква причина. Някакви необясними обстоятелства ме накараха да забравя много дни подред да взема паспорта си от пощата. Защото, нали, както знаете от предишните влогове, аз си правих визата
и трябваше да пращаме моят паспорт в Чан Май и сега той е дошъл миналата седмица, аз още не съм го взела. Което означава? Което означава, че аз се сетих така, не я не сетих. Много е зле. Обзе, сетихме се за всичко това. Не казвай ние заедно, аз се сещах всеки ден и ти напомня. Диан се сети за това. Вчера вечерта, вече беше много късно, когато трябваше да излизаме. Аз седих през деня и ти казах. Да, през деня и аз тогава помнях, но после изведнъж всичко забравих. Както да е, всеки ден помних, всеки ден забравях. И какво се случи, почтата отваря в 9 сутринта, ние имаме полет в 9.45. А ти се смееш, портфелът на Диан реве, защото Лиза си изпуска полета, Деян трябваше да купи нов полет. Лиза се смее, докато разказва тази история. На Деян портфейлът реве яко, докато Лиза се смее на тази история. 250 лева в кофата за новия полет. Супер! Тъм зъб за Лиза. Та, легенди, в момента си оправяме багажа, след малко викаме такси. Така, както виждате, имаме две секции. Имаме една секция за дрехите и една секция за добавките. Ако си мислиш, това са всички добавки, не. Има още. Тук има всичките други хапчета, които сега трябва да... Знаете ли какво трябва да правя? Освен, че трябва да ги взема в, на Копанган, трябва да подготвя на Лиза хапчета за спане. Така да, то не са хапчета за спане, то са витамини, които се взимат преди сън, за да може да е по-лесен нейния живот. 4 вида магнези и всичко това. Между време, вие може да вземете 150 безплатни завъртания от Betano, дори с минимален депозит от 10 лева, което означава, че ако вие никога не сте играли в Betano до сега, ако се регистрирате от линка ми долу в описанието и използвате промокод Fraser, дори с минималната сума от 10 лева, вие ще получите двоен депозит, както и до 150 безплатни завъртания. Какво означава двоен депозит? В карта тези 10 лева ще получите 20 лева, от карта 15 лева ще получите 30 лева, в карта 20 лева ще получите 40 лева и така до 1500 лева. Безплатни завъртания са супер бонус. Така, но ако не сте фенове на ротативките, демек машинките, има бонуси за спортни залози, но то е само до 300 лева заради високите коефициенти, които Betano ви дава. Линк за регистрация в Betano ще намери долу описанието или в пиентият коментар. Госпожице Ивка Бейбе, как се чувстваш от факта, че с теб ще се осамотим за една вечер? Това е, че е изключително некомфортно се чувствам, защото единствената жена в нашата група ще ни изостави нищо. Говорят за нас с нея. Да. О, какво са правили Деян и Ивка заедно на Копанган? Статия в Телеграм. Деян изневери на украинката с Ивка Бейбе. Да. Ивка Бейбе разваля българо-украинската дружба. Виждаш ли? Ти си видовна за всичко. Хора, не мисля, че на мен ми е лесно. А това ще ми казваш, че се отърва от тия двама, че значи не му лъхват, разбирате ли? Ужас! Абонирайте се за канала, за да не изпускате влогове Ивка Бейбе от Копанган без Украина. Гоним 200 000 абонати, легенди! Абонирайте се, порил! Да не изпускате най-якото съдържание в България. Легенди, искам да ви разкажа как тук още чакаме да си останем на остров Пукет. Нормално ли е? Искам да кажа, че стъва само такива. Бах ти екшена. Забравих си телефона в таксито, обаче имам втори телефон, който имам Find My iPhone. Ливка ми пускат интернет, аз започвам да звъна на пожарна телефона. Лиза, защото тя викаше таксито, звъни на пожарна телефона на Лиза. Аз тръгвам да гоня таксито с друго такси, отгледаме Find My iPhone. Обаче този пичага вече е тръгнал обратно към летището и се въртим в кръгче. И бах ти ужаса, но щом гледате този влог и щом аз говоря... Аз толкова бързо не съм те виждала да бягаш никога. Човек направо спринт, започнах да ходя, да тичам по колата и осъзнах, че няма как да... Няма просто физически как да я хвана тази кола. Ти кога го осъзнаш? Еми, до 30 метра вече като тичах. А той караше много бързо, така е, че беше скандално. Значи той караше като таксиджията от филма Такси. Беше много луд. По същия начин. Много луд. Много луд. Не толкова луд, колкото бижутата на iStyle.bg. В момента има презареждане на голяма част от нещата. Също така има и нова категория, която се казва отстъпки. Категорията с отстъпки ви дава възможност да взимате старите продукти с намаление от 10 до 20%. С промокод DINDES ви имате 10% допълнително намаление отгоре. Де факто моят промокод вече работи и на намалените продукти. iStyle.bg – най-добрите бижута за мъже в България. Купувате веднъж, носите завинаги, имат доживотна гаранция. Доставят се до един ден в цяла България и всеки аутфит изглежда много по-добре и завършен с iStyle.bg. Линк ще намерите долу в описанието или просто като гледате в Google напишете iStyle.bg. Тези два продукта са част от новите колекции. Може да ги видите в най-новите продукти категорията също така.
Легенди, искам да видите с какъв самолет ще ходиме към Коса Самуи. Колко е сладко това самолетче. Искам да видите колко е малко това самолетче, то е с по две места наред. Аз искам да кажа, че на колко сложно място не съм се качвала никога. Благодаря ти за това. Аз бих казал, по-стар самолет не съм се качвал никога. Много е готино. Чай да видим. А, ние сме 18. Трябва ги пише още номерата. Обаче с две места, ама мега удобен самолет. Искам да ти кажа, че всъщност го гледай как е още. Да, много е готино. Виж колко много пространство има на краката. Аз не мога да повярвам. Ти можеш да се събереш, да, което впечатляваш. Много е готино. Което е всъщност, да, супер. Вътрешните полети до Коса Самуи с такива самолети отиваме на много малък остров. И аз съм ви показал острова преди. Този остров, на който отиваме в момента, е остров, от който трябва да вземем ферибот, да отидем на още по-малък остров, който се казва Копанган. Арти островът. Добре, ако погледнем от друга гледна точка, има си плюсове в това, че си забравих паспорта. Примерно, това, че успях да тренирам в нашия фитнес, абсолютно същия, със същите тежести, да мек се направих тренировката перфектно. И за тук са с плюсове. Да, аз съм много гледна. Полета ни беше под един час. Най-накрая дойдохме. Да, искам да кажа, че съм изключително впечатлена от летището. Аз съм такова летище. Ето там е, вижте го, легенди, колко е сладко летището. Мъничко, готино, сладко. Китно. Мега сладурско летище. Впрочем, легенди, ние ще хванем китайската нова година. Както виждате, има много як декор. Както и... А после е тайландската нова година. Ай, че е тайландската 2565 година. Да, между другото, прочетох календара. Защо? Защото различен календар? Не, са си по друг параграф. Да, по друг параграф се. Да. Де факт, тази година до година ще бъде 2566. Така че, реално, ние сме в бъдещето. Взехме си билети за ферибота и транспорт и нямаме търпение да отидем. Hello, for Copangan, here? Okay, това ни е място, където да чакаме за нашия чатъл бъс. А ти знаеш ли какво значи Копанган? Ами, така се казва... А какво значи? Не, ти знаеш? Не, нямам идея, искаш да проверим. А, айде? Айде. Не знам за теб, аз съм яко гладен. Човек, когато снимам е така, така ли изглеждаш ни си на боговете? Ето така, така ще снимам, а тук надавка, дали има просто микрофон? Да, ужас. Виж, аз следва път, като снимам заедно, просто ще взема една стълбичка, не мога да... Ето така, с тебе си го подритваш и го слагаш. Да, да си подритвам и да го слагам, да. Да, снимай ни това. Ние сме номер 3, защото чакаме нашата лодка. Ние сме 3. Да, ама сме минус 1, реално. Минус 1, къде ли е минус 1? Тя е предателка. Да. Тя е предателка, предана народа. Много лошо. Ще види тя, хора, заклявам се. Имам чу, че това е най-дългата сутрин в живота ми. Никой не ме разбира. Аз видам се да кажа нещо направо ужас. Искам да си ходи, искам да си оставя просто нещата и да отида просто да се гмурна. Добре. Чувствам се освежена. Искате ли да ви покажа нещо? Скочих с чорапи. Качваме се на лодката, легенди. Легенди, искам да ви напомня, че с Ивка Бейбе в нашия Instagram раздаваме iPhone 15. Много важно да не забравите да участвате, вече има над 11 000 коментара. Човек, скандално е. Да. Видеото има половин милион гледания. Половин милион. Ние сме по-гледаваме от БНТ. Фау. Това е за един ден. Вие виждате това видео за закъснение, но имате време в сложно да участвате. Линк ще намерите долу в описанието или просто като влезете в моят Instagram профил е пинът рила или в нейният Instagram профил или в профил от iStat.bg. Участвате за iPhone 15, чисто нов, перфектен, само за вас. Да може да снимаш всичко. Адка. Айде, официално сме на Копанган. На Копанганска земя. Да. Кристофор Колумбчета. Добре, сега какво ще правим? Сега отиваме да си търсиме такси. Таксито да ни закара до нашата вила, където ще отседнем. Оставяме си багажите. Директно трябва да си теглим по един душ, поне аз да не за теб не знам. Аз много желая да си скъпя. Ами, аз по цяло това ще е твой избор. Да, да, смърт, тя жена е красива, като мирише. Къпам се само в неделя. Окей. Викаш да остане остатъчния вкус. Да се оплача от теб, че ме държиш гладна. Държате гладна? Да. Ми да, сега ще дам едно месо. Най-вероятно нещо ми намекваш. Месо? Да. Тук прекърдери сега. Я кажи, какво правиш?
върши им работата. Общак. Ние дойдохме тук първи и всичките ни предредиха майките ми. Искам да... Писта ми от тях. Това е силен български мъж. Аз какво тренирам? Абсолютно да. Айде. Ние сме дядовата ръкавичка. И сега се качва още един пичага. Много сме наблъскани. Настанихме се, това е нашето местенце. Ние сме в бунгала. Опа, как е? Как е положението? Това е нашето джакузи, мини басейнче. Имаме кухня, както и място за чилване. Това цялото е общо пространство. Аз съм малко разочарован в Airbnb, защото реално никъде не пише, че тези неща са общи пространства. И ще направя лошо ревю. Обаче мястото е супер, просто не е заради място, защото е мисия информация. Това нещо ще разделиш хората. Еми, няма как. Ти не се чувстваш като Биг Брайан с общото пространство? Нали? Еми не, аз не съм фен на тия работи. Може да позволя да имаме тази самостоятелност. И никъде в Airbnb-то не пише, че това е общо пространство. Крайна сметка, всичко групово е хубаво. Съгласен съм. Имаме две стаечки вътре, много са малки. Сега ще ви покажа легенди. Мотор. Едно наехме, мотор 2, аз не знаех, но Ивка Бейбе има всъщност книжка за мотор, така че ще цъкаме мотори. Искахме да си наеме кола, обаче тези улици са прекалено малки, ни препоръчка да не го правим. Това ни е стаичката, това е целият апартамент. На снимките на Airbnb-то всичко се показва все едно част от един апартамент, но не, общи пространства, така че аз бях пребан. Дори аз като човек с много опит реших този път да не чета ревюта и аз ще оставя ревю такова, което никой няма да бъде пребан след мен. Такова е. Легенди, не знам дали да съм разочарован или да се радвам. Влизаме тук в басейна с Ивка Беби. Първото нещо, което... Аз съм женен мъж. А заради бижуто не е за... Аз ви казвам, легенди, колкото повече бижуто носите от тази точка, бе, толкова повече жени ще искат да ви ги пипат, да ви гледат, да ви барат всичко да искате. Искам само да кажа, че не ме ми следят по-добре. Може да приложиш снимка. И нека хората да гласуват на кого му следят по-добре, това ще ви видим така. Но реално мъжите бижуто ги носят и жени, защото жените носят яки работи. Да. Та легенди, промокод един ден ви стяга 10% от цената на абсолютно всичко в iFold.bg, доставките до един ден в цяла България, както виждате, в басейните си хода, потя се с тях, тренирам, жените ме докосват, секс правя. В тези бижута, каквото и да правиш, качеството винаги ще бъде най-доброто, няма да мръдват, няма да мръднат. Затова купувате веднъж, носите за винаги. Който реално не е най-рентабилният бизнес модел, защото някой си купи бижут от iFold.bg, просто не се налага да си купува бижута 2 години, защото са толкова качествени, но ние държиме на качеството най-много, има доживотна гаранция. Защо съм щастлив или нещастен? Аз влизам вътре, тегла си един душ, идвам да се къпя в джакузито, очаквам да се разхода. Еми, че то в джакузито е с топла вода. То буквално е с топла вода. По-добре е с топла, колкото се стоя. Ами, зависи, аз ли се разхода. А въпреки, че сега като свикнем с топките, ти е много приятно. Греете слънчице, готино е. А, знаеш ли, Барби, какво правиш в момента? Лиза влогва. Де факто на този влог ще има на Лиза деня. Ние сме по-отделно. Да, но сме заедно. Легенди, нехме си мотори. Аз не знаех, но Ивка Бейбе. Това е безплатен крак. Как може такова нещо? OnlyFans, някои хора взимат по 30 лева на месец за крака. Ти безплатно ги даваш. Нехме си мотор, аз не знаех, Ивка Бейбе има книжка за мотор. И то за много добра цена, 250 бати на ден, което е 20 лева. Не, изобщо не е добра цената. Току-що ли го осъзнах? Да, току-що го осъзнах, защото съм свикнал в бати. Знаеш, всичко под 300 бати е под 20 лева. Но реално е от 17 лева на ден. Въпреки, че за курорт е носто в Копанган се води много такъв парти, скъп остров. 250 бати на ден, колко лева? Значи 35 бати е 1 евро, де факто 250, 350 минус 100. Абе, между 14 и 14,50 на ден. Не знам как смятам с моята логика, но при мен работи. Занимавам се с финанси, работи математиката при мен. Та, какъв е планът? Сега. Отиваме, чипкаме се, евентуално аз всъщност вече съм изкъпана. Вземам си скутърчето, теб те оставам някъде, аз си намирам мъж, ще останам за винаги в Тайланд. Това звучи като страхотен план. Да. Яко. Искаме да ръце. Ами, то и някой да друг ще издържа, не аз. Да видиш разликата между твоята и моята ръка. И да видиш разликата в другите неща. Скромността е за хората, които няма какво да покажат. Легенди, абонирайте се за канала, за да не изпускате най-дивите влогове идните дни с Ивка Бейбе, мен и Лиза на остров Копанган. Говориме 200 000 абоната. Натиснете към банката, защото като цъкнеш subscribe бутона към банката, не се цъка автоматично, за да не изпускате нито едно известие и ще видим отново в следващия влог, който... Аз да им кажа чао, искаш ли? Да, кажи им чао. Хора, абонирайте се за всички канали, възможни български, нека се подкрепяме да изградим това комюнити на YouTube, за да може да сме конкуренция на TV-то. Така.